Изглеждаш добре, Супер Камион. Супер Камион, тази кола изглежда точно като теб. Това е фалшив Супер Камион, който се преструва на теб, Супер Камион. Фалшивият Супер Камион е много странен и механичен. Защо се преструва на теб, Супер Камион? Не, Супер Камион, не се приближавай. Гледай от разстояние. Да го проследим, да видим къде ще отиде. Не му давай да те види, Супер Камион. Крокомил е изобретил фалшивия Супер Камион, за да му донесе сладолед от сладкарницата. Вземи дистанционното. О, това беше много грубо. О, не, Супер Камион! Държи се гадно с всички и те мислят, че си ти. Супер Камион, направи нещо! Супер Камион, трансформацията ти изглежда същата. Трябва да направите състезание по сила, за да докажеш, че си истинския Супер Камион. Подлият близнак печели. Трябва да го изключиш с дистанционното. Ето го, Крокомил, Супер Камион. Вземи дистанционното. Дегизирал се е Супер Камион. Използвай ST-3000. Изглежда, че намери Крокомил. Все още използва дистанционното Супер Камион. Сега всички знаят, че е фалшив. Благодарим ти, че спаси положението, Супер Камион. Здравей, Карл! Уф, извинявай, Карл. Изглежда, че някой е в беда. По-добре да провериш какво не е наред.
Изглежда, че мълчуганите празнуват рожден ден. О, не! Украсата се запали! Децата са в капан! Точно така, трябва да ги спасим! Ей, деца! Супер камиона е тук, за да ви спаси! Именно! Трябва да го поправиш веднага! Чудесна идея! Пожарно ще може да спаси мълчуганите. Малчо Спайдермен се притичва на помощ. Да, децата са в безопасност. Сега трябва да спасим теб, Малчо Спайдермен. О, не! Докато не внимаваше и пожара се разпростря. Супер камион, побързай! ST-3000, разбира се! Така е по-мощен! Супер камион, мисля, че вече можеш да спреш. Точно така, супер камион. Мисля, че това място е по-добре за парти на супергерой. Ей, деца, кой е любимият ви супергерой? Супер камион? Колко мило! Еха, играеш волейбол. Това е страхотна игра. Опа! О, не! Чат казва, че Боби се е заклещил в каньона. Стой тук, Малчо Роки. Да вървим да спасим Боби.
Ето там е. Да, ще трябва да се качим до върха. Единственият начин да спасим Боби е да слезем долу, но е много стръмно. Време е да се трансформираш. Давай, супер камион! О, не! Внимавай, супер камион! Супер камион, дръж се! Супер камион, направи нещо! Уф! За малко! Супер камион! Това дърво ще удари Боби! Трябва да го спасиш! Време е да използваш ST-3000. Въже за тегляне? Разбира се! Да, хвана го! Да, успя! Боби е спасен! Благодарим ти, супер камион! Отново спаси положението! Привет, Матилда! Изглежда движението много натоварено днес. За щастие, вашият асистент робота Матилда е тук, за да ви помогне. Изглежда, че доктор Зиг има планове за робота Матилда. Доктор Зиг изглежда подозрително. Как мислиш, Супер Транк? За какво е яйцето, доктор Зиг? Робот Матилда, добре ли си? О, не! Доктор Зиг контролира робота Матилда! Той ще превърне улиците в хаос! Роботът Матилда бяга! Не можеш да го хванеш сама, Матилда! Матилда се нуждае от помощ, супер камионче! Време е за трансформация! Суперполицейският камион е готов да спре робота Матилда. Използвай сирената си, за да преминеш през задръстването. Доктор Зиг, какво пак си намислил? Роботът Матилда краде от Джери сладолед. Изобщо не е забавно, доктор Зиг.
Полицията ще те хване. О, не, внимавайте! Сладоледът заслепява полицейските коли. Те не могат да виждат. За щастие, сладоледът не нарани очите ти. Доктор Зик и роботът Матилда вече са се измъкнали. Чуваш ли това? Това е сирената на робота Матилда. Следвайте звука и ще я намерите. Ето я робота Матилда. И доктор Зик трябва да е наблизо. Това е вашият шанс да го хванете, момчета. Хайде да започваме. Не мърдай, доктор Зик. Те се измъкват. Бегълците се насочват към канала. Да вземем контролера и да се опитаме да спрем доктор Зик да контролира робота Матилда. Само въпрос на време е полицията да стигне до теб, доктор Зик. Доктор Зик планира да прескочи моста. По-бързо, момчета! Какъв рискован ход, доктор Зик. Изглежда, че робота Матилда няма да ти последва този път. Твърде късно е, момчета, вече не можете да ги стигнете. Супер камион, трябва да вземеш контроля. Време е да използваш SC-3000. Петлото на хеликоптера ще ти помогне да получиш контролера. Твоите пакости няма да продължат дълго, доктор Зик. Казах ти. Страхотно. Сега да върнем робота Матилда в нормалното й състояние. Добре дошла обратно, робот Матилда. Робот Матилда, спри беглеца. Доктор Зик, вие сте арестуван. Доктор Зик ще се вземе поука в затвора. Дългът те зове, Матилда. Имаш ли нужда от помощ? Строиш нова сграда ли? Били е заклещен под едни тръби и се нуждае от помощта ти. Супер камион, време е да се трансформираш. Можеш ли да не кихаш, Били? Работи бързо, супер камион. Били ще кихне всеки момент. Внимавай, супер камион. Използвай ST-3000.
Добра работа, супер камион! Благодарим ти, супер камион, че спаси положението.